Корем ще прибишваме? Да, кое е ясно корем. Идва към водите и седам в стадиона и викаме, господа, ами вижте откъде идват тези води. Още, значи колко години минаха? Да се върнем, значи 18 години. Ще почваме и за корита. И, да, знаеш кое е жалкото? Лека е пръст, от тук в корита минаха хора, лека е пръст. Не може от един бър, от една вода да умрат 11, какво е най-болото. Аз се състои. Дай Боже да са 11, да не се състои.